Майка. Тази дума събужда такива приятни емоции в мен. И изважда на преден план онзи реален и онзи безпогрешен образ на човека, чрез който Бог ми е дал живот. Тя е чувствителна жена, която умее да разпознава нуждите на другия. Умее да изслушва, да даде съвет, без да те кара да се чувстваш провален. Тя е моят съкровен съветник и пазител на моите чувства. Майка ми е един прекрасен човек, изпълнен с много любов към своите деца. Откакто станах майка на 2 прекрасни деца, още по-добре започнах да разбирам любовта и загрижеността на моята майка. Повечето от нещата, които знам и мога днес, са ми подарък от мама. Тя е пълна с любов, има нежна душа. За мен е пример като майка и съпруга. Мама е грижовната съпруга, която никога не е споменавала думата развод. Тя винаги е била до мен и ме е подкрепила във всичко. Тя е жертвоготовна дори до степен на изтощение, когато иска да ни зарадва. Тя дава от съня си, когато аз съм болен, дава от залъка си, за да ме нахрани. За мен мама е пример за всеотдайност и грижовност. И тя е човека, който раздава щедро своята любов към мен. Винаги мога да разчитам на нея за всичко. Тя беше моето училище за поведение и навици, които ме изградиха като характер, като човек. Научи ме да вярвам в способностите си и никога да не се предавам. От мама се научих да съм сръчна, бърза, добре организирана и да създавам уют в дома ни. Научила ме на много неща, едно от които е да бъда честен, отговорен човек. Научи ме да обичам живота и да го живея пълноценно. Благодаря на моята майка за силата, за подкрепата, за разбирането й, за финансите, от които никога не ме е лишавала. Благодаря на мама за всеки миг до мен. Благодаря и за всичко, което е направила за мен в моя живот. Аз обичам моята майка, защото тя е дала най-доброто от себе си, за да ме възпита и да ме изгради, за да бъда човека, който съм в момента. Благодаря на мама, че винаги е била моя стойностна и пълноценна майка. Благодаря ти, мамо, за това, че беше прекрасна. Обичам много моята майка. Дори с поглед само ме е карала да се чувствам обичана, за което много й благодаря. Тя е истинска майка. Това е моята майка.